Добро утро, Мило. Добро утро. Какво правиш? Прибирам реколтата на домата. Как е? Май няма никак, нали? Не, никак няма. Въобще даже няма. Никак. Абсолютно. Въобще. Като гледам, няма и 10, което трябва да се обере. Няма 10%. Смисъл общагата няма и 10% от всичкото, което трябва да се обере. Чакай, че... И така, сега ще пробваме нашите домати. Да ви покажем какво представляват. Хубави, български, чисти домати. Това е червения, сега роз. Просто са прекрасни. И понеже ние не пръскаме, ни турим с всякакви бокуци. И току-що са обрани. Да, току-що идват от оранжерията. И това не е вкусно. Няма какви червени. Значи по магазините няма такива домати. По борсите, български домати много рядко се срещат. Но истината е, че най-хубавите домати са по селата. Там са истински.